Че го познавам от километри стар шапка. Само че с други директори. Без вечера. Всичко съм загубил и не знам защо не ги питате уния там, защо не се спазват законите в тази държава, а ме питате мене и цялата тази агресия срещу мен, семейството ми. Не е агресия. А какво е? Питайте ги уния там. Ние идваме, ако трябва нещо да ви помогне. Иначе агресия какво е? Ако ме застреляте или дадете пистолет, че за мен е добре. С такива неща не боравим и ние. Там. За всички въпроси отговорите са там. Или отговор е, защото не се прилагат законите в България. Лоши и добри, такива каквито са, не се спазват и не се прилагат. Аз съм потърпевшия. Изтеглил съм късата клечка, оставете ме да си поема отговорността. Много ви моля. Не знам защо не отивате там. Те са виновниците за всичко. Те кадруват, те казват кое да се спре, кое да се такова, послушния съдия да се повишава, принципния да се остава в пета глуха и така. Това е единствената страна в света, в която законите не се прилагат. Какво ще правим? Нова конституция и какво от това? Нов парламент и какво от това? Всеки ден се събудят хора. Това число и полицаи. А някой съдия нещо да е притеснен, може би само от офшорките. Господа, много и госпожи, момичета и момчета, оставете ме да направя това, което съм решил. Може ли да поговорим? Времето ми е настроено. Да, слушай. Не. Много болка. Има навсякъде. Аз, моя бушон и гърня. 15 години идиотщини. Ходил съм по гарата и съм влачен в лавина. Това, което става в България, мога да го пиша само така. Мачкане, една лавина, една месомелачка. И политиците покрити изборите започнаха от време на време казват някоя истина. Първо Костов каза, че за протестите, против протестите, за тяхното разбиване са хвърли 100 милиона. Станишко вчера спомена за 400 милиона. Е така да се разбие протеста. И в медиите постоянно. Те не могат да се обединят, Е, този български преход с този тормоз. Всеки от вас тук е бит, тормозен, натискан въгъла, мачкан, заплашван с саморазправа към децата, роднини, с всичко. И пак сте тук. Само един българин може да оцелее и да продължи. Но аз съм до тук. Това е идеята, да продължиме, да се бориме. Това е идеята. Това ли е начина да се справи? Да, за мен това е начинът. Не. Но ти не можеш да продължиш да се бориш, има за какво да се бориме, за децата. Аз не мога да се боря, Ти ще им направиш удоволствие на тия сатани в човешки образ. Ти ще им направиш удоволствие. Разбираш ли, има. Защо да ги запалиме тия сатани? Където има местото в ада? Трябва да се бориме. Как да се бориме? Как да се бориме заедно? Отговоря всички въпроси. Не се прилагат законите. Чисто Вегас може ли да се озапти? Като се приложат законите. Кой каза? Дори за това, че в студентски град мораториума за строежа нещо е нарушено. Не се спазват законите. Точно за това. Това е. Как ще ги накараме? Ще ги накараме. Няма повече да позволиме. Ама те всичко имат. Всичко. И власт, и пари, и всичко. Да, ама нямат морал. А ние имаме морал, но абсолютно нищо друго нямаме. Само морал имаме. Той ни крепи и ни е дал волята да продължаваме, да оцеляваме и да се грижиме за земята си, за децата
децата си и за България. Няма да позволиме повече за това. Да, и ще си поемат отговорността. Дошло е времето. Разбираш ли ме? А дай жената, кой ще остави? Децата на кого ще оставиш? Добре, задайте им този въпрос на тях. Сега ще ги питаме. Питайте го, какво ще правят децата му. Или питайте го, айде отивайте го питайте. Не искам до теб да седя. Нали от толкова корупция в тази система? Няма отношение. Елате тук да кажете на народа какво става в тази система. Дайте отговори! Его е там, ще лезе като... Елате отговорете, господине! Той е председател на етичната комисия в Висшия съдебен съвет. Кой е етично? И той тарикат обиди жена ми, съм го дал под съд. Етика във вас има ли, бе? Къде ви е етиката, бе? Къде ви е етиката, бе? Къде? До кога ще ви караме по този начин? На улицата, бе. Ти и останалите Колко премиери. хора се изтрепаха и се самозапалиха? Не бе, гледай, не ви се смей така. Вие до кога ще ви траеме? До кога? На 61 години Вие ще ви трябва да След като разбрат, че съм го дал под съд, трябваше да си подаде оставката, а не да се крие зад имунитета си. Трябва да спрете делата срещу всички! То ще ви запалиме. Иначе ние ще ви гоним! Добре, да чуваме какво направим. Аз ви Нищо не е направено. ако не спрете делата! Дигнахте една барикада, срещу мен дигнахте барикада. Буквално само това направихте. Няма да идвам да говоря с вас, моля ви. Вие сте дали под съд, не желая семейство ми да има нищо общо с вас. Еми за него е! Какво е отношението, господин Янев? Еми като съм дал под съд, какво отношение да имам? И чакам да си поете оставката да се задвижи процедурата. Представете ли си какво правите като институция да достигне човека до това положение? Дали сме 3 варианта за управление на Столична община. Защо не управлявате? Защо? Защото не се прилагат законите. Ето отговора за всички въпроси. Точно така. Защо няма индивидуални договори? Защо? Защото който контролира Мафията е! кой печели изборите в България. Мафия! Там са парите. И за това трябва да си подадете оставка. Много трудно. Какво е много трудно? 3 варианта сме Няма дали за диалог, управление. няма 3. диалог, сива бой. Къде са тези 3 варианта? Аз го направя да топлификация. не искам да убивам. Искам аз да поема вината за всичко. Няма ти да я поема. Докато Фандъкова и вие не спрете делата срещу на хората. Още първият ден, в който той излезе на палатка пред Висшия съдебен съвет, поканих по моя инициатива да чуя неговите конкретни искания, защото не ставаше ясно какви са те. Беше проведен разговор, който е протоколиран между мен, господин Янев и неговата съпруга, в която те двамата изложиха конкретни знаете ли колко взимат тия и нищо не вършат? конкретни техни оплаквания от работа на съдебната система. Определени граждански казуси и 2 прокурорски преписки. Господин Янев твърдеше, че е бил пребит на 2 пъти от служители на Топлофикация. Във връзка с изложеното от него, Висшия съдебен съвет възложи проверка на инспектората към Висшия съдебен съвет по тези дела. Така проверка беше извършена и то уведомен за резултатите от нея. Подробно са описани. Значи, ако вие не ги изпрете, ние ще ви изпреме. Да знаете. Чакай да чуем докъде стигне, може бъде. Не, сериозно казвам. До защитите престъпленията стояни ще ви бием. Българския съд винаги е бил през целия преход защита на престъпленията на прехода. До кога? Този разговор е контролиран. Предполагам, че Спрете делото срещу него. От такива съди бяха това, което иска господин Янев, Ако не го спрете, ние ще ви спреме. невъзможно. Висшия съдебен съвет не може да иззема функции на съд и на горестоящ съд да спира дела и да казва как да се произнесе съдът по тях. Има ли забавяне? Наистина по двете дела нямаме такава само правомощие. Колко нарушения има в това дело? Висшия съдебен съвет. Това е моето дело. Висшия съдебен съвет няма такива правомощия. Наистина констатирани са известни забавяния по двете
съдебните дела, но трябва да се отбележи, че всъщност едното дело е спечелено от господин Янев и то с влязъл в сила съдебен акт. Мотори си отидем в кабинета там, къде лъжеш. Чули? В разговора, който съм водил аз съм водил два разговора с господин Янев и неговата съпруга. Единият беше в кабинет, който е протоколиран. Не беше тук на улицата, който тече горе-долу по същия начин, по който тече и сега. Виждате сега. Всеки ден 9 часа, работен ден, тук ще бъда, тук, докато имам 5 минути свободно. Браво, Чово. Това е искане. Това вече е друго. Борба. Протестът е безсрочен, всеки ден понеделник работен ден, тук. 2 минути ми трябва. Ние ще бъдем с тебе, спокойно. Спокойно, тази смрад, докато не изметаме, ще бъдем всеки ден. Браво, Чово. Господине, не е психично болен. Не съм казал. Психично болните са тук. Не съм казал. И малко по-надолу, отидете да ги видите. Не съм казал такова нещо. Те са психично болните. Разбрах. Защо не ги преглеждате? Защо не ги преди да се кандидатират да ги преглеждате? Не съм казал, че е психично болен. Това означава, че всеки го е грижа. Ама всеки може да се случи. Така че супер. Ето това е. Така се продължава борбата. Разбираш ли? България ще я има и ще бъде, защото има хора като те. От Чавдарче ще я водим тази борба. Пускайте делата! Ние ще ви спрем! Разбираш ли? Да. Защото трябва да има справедливост. Съде е за справедливост, а не за пари. Ами ако дойде... Да знаете, с появи ще ви Това вече не им правиш удоволствието на тази смрад гнусна. ние няма да позволиме женски и хора спасяващи българи. Какви кадлат да ги такова. Той е планински спасител. Не ми говорете ви, защото и вие сте виновни медии. Не ми говорете. Не ми говорете. Тихо. Нямате дума. И ще помогна господин Грозданов да дойде с мен. Аз ще дойда. Попитай господин Грозданов. Ще дойда и аз тук. Ние с господин Грозданов сме събрали 350 нарушения на закони. Ще направим списък и ще дойдем да го донесем. Сега не е официално. Искаме от вас. Така е, ние се видяхме с него, нали? Не като дай му изписваме с нарушения. А като шеф на комисията по етика, тогава се седите да кажете, ние усещаме и виждаме, че има проблем с законността, нека да така дали е законно или незаконно. Още в деня, който аз приех господин Грозданов, говорите с заместник главния прокурор и сме се разбрали и ще направим тази среща. Може ли да разчитаме на активна позиция от вас? Значи надяваме се да активно. Не е така, те да ги отвърнем и да ги топкаме топките. Да не стане като в МИЕТ. Отидохме в МИЕТ, няма проблем, ще направиш и после министъра каза, председателя каза, векарика сме няма да направим. Значи аз ви казвам, давайте правиме конкретни дати, разбираме се. Подпис, срокове. Господин Грозданов има моят телефон. Ще донесем и делото готовото за прокуратурата. Ето и моето дело. Вие като институция заповядайте. Разберете, че Висшия съдебен съвет не може. Вие го знаете много добре, но не всички хора го знаят сега. Аз нито мога да реша делото в... Господине, ние знаем, но вие можете да покажете отношение по отношение на това на закона. Разбирате ли? Вие сте този орган, който... Фактурите са с неверно съдържание. Тоест, какво означава това? Вие сте юрист, нали? 323, 308, 309. И какво означава това? Като с неверно трябва прокуратурата да се намеси. Така ли? Или вие да я сезирате?